Испанският премиер Мариано Рахой призова потенциалния нов премиер на Каталуния да допренесе за възстановяването на здравия разум и нормалността в размирната област. Говорейки на събитие в Кадис, Рахой каза, че познава претендента Ким Тора само от медийни публикации за негови спорни антииспански постове в интернет от преди няколко месеца, отбелязва El País. Той ще бъде съден по бъдещите си действия, а не по минали писания, уточни премиерът. Изданието припомня, че чакащият решението на германски съд за евентуална екстрадиция в Испания Карлес Пучдемон се отказа от номинацията за регионален премиер и предложи за поста сепаратиста от Заедно за Каталуния Ким Тора. Впоследствие председателят на каталунския парламент Роже Торен заяви, че е предложил официално Тора като кандидат за ръководител на Генералитета. Законодателният орган ще гласува кандидатурата му в събота 12 май. Министърът на финансите на Франция Бруно Льомер коментира, че европейските страни трябва да отвърнат по-твърдо на администрацията на Доналд Тръмп по отношение на ядрената сделка с Иран и да не действат като васали на Съединените щати. Европа не трябва да приема, че Съединените щати са икономическия полицай на света, каза Льомер, цитиран от Либерасион. Министърът поиска европейските компании да продължат търговията с Иран, въпреки решението на Тръмп да наложи отново санкции на исламската страна. Бруно Льомер предложи създаването на европейски орган, който да има същите правомощия, които Американското правосъдно министерство има, да наказва чуждестранни компании за техните търговски практики. На фона на решенията на президента на Съединените щати Доналд Тръмп, Европа трябва да подсили позицията си на глобален играч. Това смята председателя на Европейската комисия Жан-Клод Юнкер, което и каза на конференция за състоянието на Съюза в италианския град Флоренция, пише всекидневникът Република. Нуждаем се от повече Европа. След всичко, което видяхме през последните дни, светът се нуждае от една силна Европа. За да се превърне Европа в лидер от световна класа, Юнкер предлага Европейския съюз да задълбочи търговските си отношения с трети страни, по примера с Канада и Япония. Председателят на Еврокомисията иска външнополитическите решения да се вземат с мнозинство, а не с консенсус. Премиерът на Великобритания Тереза Мей раздели топ екипа си от министри на две работни групи, за да изгладят различията си за Брекзит, информира Индипендънт. Кабинетът е разделен конкретно, за да постигне съгласие за бъдещото митническо споразумение с Европейския съюз. Поддръжниците на Брекзит, в които влиза и външният министър Борис Джонсън, са против предпочитаният от Мей вариант за митническо партньорство, който се подкрепя от министрите, които гласуваха за оставане в Европейския съюз. Джонсън настоява за модел, който разчита на технология за минимизиране на митническите проверки. Европейския съюз обаче се съмнява дали двете опции ще проработят. Рекорден брой германски компании смятат, че чуждестранните икономики, където те правят бизнес, ще се подобрят през следващите 12 месеца, въпреки нарастващите политически и търговски рискове, сочи ново проучване. Около 40% от анкетираните 5100 компании в Германия през март и април от Търговската индустриална камара на страната са заявили, че очакват положително икономическо развитие на външните пазари през следващите 12 месеца, като това е най-високият процент, откакто стартира това проучване през 2015 година, обобщава Handelsblatt. Едва 10% от фирмите са прогнозирали икономическо влошаване, докато останалите 50% не очакват някаква съществена промяна.